一撃で仕留めることなどたやすい。私はあえて時間をかけて処刑するのだ。私の一族は先祖代々優秀な遺伝子のみを掛け合わせ作られてきた。トウモロコシの品種改良みたいなもんだろう。お前は死ぬ。始め。バキストプト。バキストプト。Gurgis, gurgis. Любовь та синий гола. Ай. Хм. Постой. Ти мобил за комаганка? Ну какая ста убил? Познам тебя за номен. Ой, Ван Диган, какой ти мам поса. Познам ти собственно за номен. Вот дойди само и се огледай и си тръгвай. Кузан се огледа, той се флашна, какво искаш да се флашна по кулата ли? Не се флашна, брат, беше стънат и просто беше нокъпнат, бе, брат. До тебе беше, не го ли видя? Той беше под кула вече. Под кула, бе, ти болен ли си, бе? Прави се тогава. Ужас. Имам реплея, ще го покажа реплея. Уу, гледай го реплея после, човек. Аз метнах кюто и той точно тогава се флашна. Нокъпна, какво мога да направя? Да я убиваю дом. Ты причем на баванга? Оф. Ебаваш ли ме? Добре, ебаваш ли ме? Какво се случва? Защо играем? Писна ми! Идва, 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 идва! Аз съм в Африка. Каква Африка? Аз съм в Астория. А, не. Това реална Африка. А, взех си го! Как го взех си кило, човек? Ох, по-моему на това крип, човек, вижте. Кво е това фарчило да ви да носи, вижте. Топ. Да не стана педерас. Това е на зови, брат. Перестанцы, вы не сосбутовка. Эй, не-не-не-не-не-не. Эй, да-да, ужас! Ужас! Нони! Бай си, човек. Разликата в героите, аз трябва да играя като посран на 30 км от него. Ти вярно, че сте по-близо до сервера, защото е сервер лайф. Какво направя, глупак? Сега ще се ресетни. Пиле, стой ти. Ако трябва, че май да трябва, че някой да ви го трябва. Иван го прави там. Ще умреш.
Да! Така оспорвана битка, сега наблюдаваме, драги телевизионни зрители. Намираме се в третата минута на първото и единствено полувреме. Ето, че и двата играчи си използваха флашовете. Доста напрегната играта в момента. Изглеждаше двамата да се оцелват с това кил. Кой ще наделее в този двубой, ще разберем след определени минути. Оцелване от Сашо, не оцелване от Тео, дали това ще се окаже колата. Май, двамата се оцелват отново, обаче Сашо е на повече кръв. Какво ли ще стане? Те отново мисва! И Сашо мисва! Драги телевизионни зрители, какво се случва? Ставаме свидетели на едно истинско зрелище. Да видим дали кой от мундотата ще покаже своята класа. Изглежда, че Тело е само на един хит и те Сашо го мисва! Game over! Дали Сашо ще наделее? И Сашо печели, драги телевизионни зрители!